Здравейте, казвам се Лаура Трац. Искам да поздравя Tiens Group по случай 26-тия им рожден ден и да им пожелая още много бизнес успехи и признания. Радвам се, че мога да използвам и козметичната серия на Tiens Celeste с морска вода и хиалуронова киселина за добър тен и свежа хидратирана кожа. Тази уникална комбинация от естествени съставки и модерни биотехнологии прави серията подходяща за абсолютно всяка дама.